Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с здравната телевизия Код Хелт. Аз все още съм Еленко Ангел, водещ на реалност. Всеки един от вас е чувал или е използвал израза, че всеки си живее собствена реалност. Защо казвам това? Защото имам доказателство. Навръх нова година открих, че месенджер, така популярното приложение на Big Brother, има цели три папки. Набързо ви разказвам нещо, което можем да наречем Мандела ефект за смяната на реалности, как всеки си живее в собствен свят и как ще ви се извина, че не сте прави. Какво се случва? Навръх нова година, от толкова много чатене и пожелаване да е здрава, щастлива, то не че за 2020 не си пожелахме същото, от схващане пръстът ми, знаете, че има message request, ето го тук, хора, които не са ви приятели и последователи и се държи като спам. Съдържани от хора, които не са ви близки, а далечни. Пръста ми се схвана и натисна папка, която се казва спам. Уау, трета папка! Ето сега може да видите, имам съобщение от 2013. Защо ви разказвам всичко това? Защото се оказа, че аз съм имал предложения за прекрасни любовни срещи. Прекрасни, защото дамите, които са ми правили комплименти, са ме канили на среща, когато им отговорих, извинявам се, но сега виждам, говоря за ви нещата при 7-8 години, те ми изпратиха снимки на децата си и това не са работни смешки, а истина. Имах предложения от TED Talks, от други форуми. Изчислих над стотици книги, хора, които искат да им разпиша книги, хора, които имат нужда от спешни часове, хора, които искат да обсъдят различни теми, много псувни. На къв се правиш? Айди, гниве! Отговори! Хора, отговарям ви. Сега разбрах за тази папка. Защо ви разказвам всичко това нещо? В момента, в който го открих, отивайки към посрещането на новата година, беше в дома на моя гост, който сега ще представя. Гост, който обхваща и запълва изцяло понятието за бухем. Гостите, спазихме всички мерки и теглилки, също много отворени, да, когато си провериха тези папки, бяха в шок. Дори преди малко с екипа ми, Тони, да, каква тая папка провери, така че ви се извинявам, но не сте прави. Следващият ми гост, който загатнах с думата бухем, е Жоро Френски, мой приятел. Това е шоу, което идват мои приятели. Ще идват и хора, които ще станем приятели. Бързам да ви го представя. Това беше монолога на водещия. Човек, който ще раздели разговора ни на две. Визитка. Визитка кой е? Жоро Френски. И визитите му. Жоро, добре дошъл. Добре, си ме поканил. Приятели сме, защото винаги е приятно с тебе. Сега да кажа клишето, душа на компания. Тебе не София, цяла България, да не кажа, че вече и светът те знае, защото ти си обиколил и обикаляш. Последната ти визита е от Доминикан. Но преди това, да, визитата... Бил съм с 34 страни на 5 континента, аз си ги водя. Обещавам, чак се хвана за сърцето, че няма да прекъсвам. Но първо визитка, Жоре, ти си от първите милионери на прехода. С куфар ли стана това нещо? Да, с куфар е много лесно, ама за съжаление аз нямах такива контакти. Защото до 10 годишна възраст живеехме 4 човека в едно мазе, една стая, в Хаджи Димитър под наем, без топла вода и баня. И как стана милионера, Жоро? После до 20 ни дадоха прекрасната гарсониера в Дружба. Един хол и една кухня за 4 човека, но вече имаше баня и туалетна и вече бяхме супер лукс. След казармата, като излязох на 20 години, не съм взел един лев от баща ми. И куфърче пък нямаше кой да ми даде. Те в Дружба, в гарсонерите много не ги раздаваха, тия куфърчета. Да, просто от малък аз видях, че трябва да се боря сам и бях такъв, имах дух. И то, освен дух, трябва и практика, полека-лека бизнесменска. Отивам в Германия и както гледах, иначе много просто звучи, да, нали? Гледах за къде
и видях нишата с ротативките. Взима ги оттам по... Значи след четвъртата година ротивките не могат да работят в Германия. Те струват 5000 лева. След четвъртата година струват 200 лева да си ги сложиш вкъщи. Те минават на преглед като колите на тюф. И аз ги взимах по 200 лева. Това са раните 90 години. 91-92. Аз ги взимах по 200 лева и ги продавах по 1500 лева. И как ми останеш милионер? Като я сложиш в... Човека купува от мене за 1500 лева. Слага си я в кафето и тя за един месец ми скарва 1500 лева. И той идва и купува 5. Едни дойдоха от Русе, продавах им 2, дойдоха от Русе и купиха 20 с един камион директно на втория месец. Уточняваме, че не си от човека с куфари. Сега хората не останат впечатление, значи, че ти си хазартен бос, ти си предприемач. Аз понеже нямах нищо, взех от един приятел 10 000, мисля, че беше... Първия път, заедно 50-50, взех 10 000 лева с цялата организация, нали, да отида да ги купа, да го напълна с едно бусче. Почне да ги продам, то беше бавно и трудно, хората не знаеха. Върнах му на този приятел, давах му неговия процент. Той вика, това става много бавно. Той имаше пари. Това става много бавно, аз се отказвам, викам още по-добре. И аз оттам започнах и вече хората ги научиха на втората година. И стана така, нали, малко лавинообразна ситуация. И на 92 и на 26 години, 92 година, бях self-made милионер. Self-made е важното. Хората чуват милионер, ама self-made не чуват. Това е важното. Много държа. После пак фалирах, разбира се. Там леко някои хора подсказаха на депутатите какви закони да приемат за хазарта. И останаха само в казината, отвънка не можеше тия ротативки. После друго започнах, пак изкарах, пак фалирах и така. Сега не съм на фалит, сега съм на горната права. Дали милионер, дали фалирал, дали предприемач, който пак става милионер, ти винаги си в центъра на купона, ти си центъра на внимание. Дори да има голяма звезда, ти пак си центъра на внимание. Един от най-големите митове, което ме боли като твой приятел, Жоро Френски, сутеньор, сводник. Пълни глупости. Може би аз ще бъда единственият сводник на света с коефициент на интелигентност 152 и член на Менса. Ти си отличник на Менса, не колкото само член. Имат... Е, не чак толкова. Нали 148 трябва да си в Менса. Аз имам 152, но имат 1,4% от хората в света. Значи умен сводник. Ако бях сводник с този коефициент, може би ще бъде единственият. Къде тръгва тия щур? Ти винаги си обграден с хубави жени. Значи смешката е в Син Сити. Ходех най-редовно. По-давна го няма това заведение. Няма, затова може да казваме фирми и имена. Греха. Ходех най-редовно 2, 3, 4, 5 дена в седмицата и собствените са ми приятели. Аз съм фактически... Кой ли ти е приятел? Да. Без да искам, съм един от първите инфлуенсъри. Значи, тогава на Фейсбук аз бях много сериозен. Сега имам 29 000 човека на 49 страни. Между другото и тогава някъде бяха там не много по-малко. И собствени си един ден ме дръпнаха, вика, Жоре, гледай сега, какво ти предлагаме. Когато дойдеш ти тук сам, с една жена, с две, с пет, с 10 жени, ако си, без пари, влизате всички през утра випа, маса на випа, бутилка уиски, 4 коли, 4 Red Bull-а, след това плащаш. И аз викам, добре сте ми дошли, али аз всеки ден дам някакви пари, те искам да не им ги давам. Викам, добре. А вика... Викаме екстра, край, готово. И те вика, освен това, искаме да си слага снимките във Фейсбука, но не да пишеш елате, заповядайте. Такава шано реклама. Ти наистина си истински първи инфлуенсър. Да, без нищо да пишеш, само да се снимаш, че си тука. За това вика, още по 1000 лева на месец ще даваме. Викам, браво, браво, елате ми повечко. И оттам като почнахме, втори сряда, четвъртък, петък, събота. Втори сряда, четвъртък, петък, събота. Аз съм си на работен режим, да. И имах две приятелки много красиви, които не са ми гаджета. Малка такава смисъл, някаква част от нищото. Те много обичаха да ходят момичета на дискотека. Викам, искате ли? Искаме. И примерно аз имам мой гаджет, която идва трета. И всяка вечер сме аз с трима дами, бутилка, уиски на випа, яхо, яхо, чай, вика хората. И аз да бях, и аз така ще си видя. Аз сега, чай, каква е тази схема? Абсолютно всяка вечер на випа, бутилка е три. Смешно, защото аз съм свидетел на тези неща. Айде една да е, нали, нормално, окей, да. Баровец, си харчеш, си така. Две да са, пак, ама три, нещо тук има, разбираш. И една моя приятел като тебе, така интервю, какво беше това? Код, някакво си предаване. Тя вика, ще ми дадеш интервю. Ходове да има. В Син Сити. И аз викам, да, и се смееме. И вика, бе, какво става? Какви са тия мадами? Какво става тук? Не мога да разберем. И аз викам, гледай сега.
като ме гледат така с по три хубави жени всяка вечер, глупаците, какво мислят? Какво може да си помислят? Или че съм сводник, или че правя секс за пари. Аз викам, ако бях сводник, ще да съм милиардер отдавна, ама не съм. 100 коефициент от мен са да... А викам за секс за пари, не ми е удобно тия млади хубави момичета, мога ли да им взимам пари, викам, за моите уроци? Давам им ги безплатно. И сега тя какво направи? И тя, отделно за Вестник Стандарт пишеше. Отделно за тази телевизия. Вестник Стандарт излиза цяла една такава страна. А там пише за ротативките, за живота ми, за пътуванията ми. И тя какво си решила? Заглавието Жоро Френски тире не съм сводник. Хората какво разбират? Ето, бе, край, край, до там свърси. О, прекъсвам те, въпреки че обещах да не прекъсвам, но да. Жоро има толкова истории, че няма да ни стигнат три сезона. Жорка, ти завършваме с визитката. Както ви обещах, разделяме разговора на две. Визитка за Жоро Френски. Да. Само да допълна за сводника. Все още някой се съмнява, че във Вестник Шоу има... Я се клани за сърцето, моля ти се. Заклани се, че не си сводник. Заклевам се, то е смешно, но заклевам приключихме. Но само да кажа, във Вестник Шоу имах интервю две страници, когато беше 150 000 тираж. И пак, нали, такова. И аз казвам, моля, умолявам полицията и прокуратурата да ме разследват, да ме подслушват, да ме фанат, че съм сводник. Най-после фанаха всички тази държава. Аз цял живот тук съм сводник, никой не мога да ме фана. И последна скоба за визитка. Ти си предприемач в пълния смисъл на думата, както и за бухем, както те обявихме. Сега се занимаваш с какво? С недвижими имоти? Сега лекичко, лекичко, пак без куфърче. Купих една трета от една къща, направих вътре 5 апартамента, един за мен, 4 за Airbnb Booking. Да. И моя партньор Джо, ти го познаваш в Америка, видя какво става, предложи ми и направихме още 5 с него. И сега имам 9 апартамента, които са на Booking. Да са ти честити. Жорка, ти скоро в Фейсбука ти, инфлуенсърски, да, постваше снимки от плажа. Стари снимки ли са това? Точно там отидох при моя партньор Джо, който купи бар в Доминиканска. По време на локдаун, телевизионна пандемия. Аз много хубаво го написах. Ти отиваш на плаж. Ние имаме около 1500 нощувки назад от този локдаун. Всъщност до днешно време са към 2000 нощувки назад. И аз написах, като пътувах, видя ли го на фейса. Викам, какво мога да направи човек, като разбира бизнеса за втори път и ни полудява. Викам, оставам всичко и заминавам. Ти замина за Доминиканската република. Да, твой партньор Джо има хотел на купи плажа, бар. Сега купи хотел, но купи бар там един плаж тогава. И аз викам, идвам при теб. Плаваш сега наскоро, ноември? Ноември, 14 ноември. Жоро, на Френски на плажа. Викам, писна ми, без това тук няма някаква работа. Изключих бушоните на апартаментите и запали. Как е короната там, Жоро? Какво се короната случва? Короната е горе-долу на същото нашето ниво, само че горките през лятото са ги държали 4 месеца локдаун с 1 час на ден излизане. Това е брутална жега. На 45 градуса, като имаш преди, че нормалното население климатик не са виждали никога. Те примерно нямат пари да си купат климатик. Да, те не са чак толкова бедни, но просто са едно на село при нас. Тяхното село, те са едни бараки, никой няма... Те са климатици, държани. Но те пък са свини. Значи 4 месеца държани, локдаун, с 1 час на ден да излезе си на пазаруваш. Аз когато отидох, значи аз щях да тръгна по-рано, но имаше след 7 часа не можеше да си излиза през седмицата. Въобще на улица нямаш право да си. И след 5 часа през уикенда. Добре, туристи, освен тебе. Отворено е до Америка за туристи без никакви проблеми, но... Разбира се, много не ходят. Те имат над 77 000 стаи на All-Inclusive. Само че само All-Inclusive не става. Първо, че трябва да набереш достатъчно хора, за да се изплати. Uh-huh. И второ, тия блокмасите са забранени. Кой командва там, Жорка? Кой командва Доминиканската? Доминикански имат около 5 вида военни полиции. Примерно, моят човек има голям проблем, защото трябва да вземеш 5 вида разрешения, това за да работиш. 5 вида рекет. Имаш морска, 5 вида рекет. Морска полиция, обикновена полиция, военна полиция, сити полиция и не знам, аз не ги знам. И кеш на всеки. А добре, официално 5%. Какво са? Някаква демократична форма на управление? Президент, имат президент. И не ми като при нас. Не е смисъл. 5 вида военни. 5 вида някакви полицаи. Добре, кой държи наркотиците, кой проституци? Полицията какво държи? За Тайланд ги знам тия неща. А там не си още са по такива. Не съм наясно. Знам, че трафика е голям, навръщане. Малко ни задържаха самолета и извадиха един куфар обратно. Някакви приключения са обратно. Товарача го обарваха като влизах. И викнаха някой, викат, ще се забавим един час, полицията сваля всички куфари, търсят определен куфар. После казаха, мистер Еди, кой си паспортчето е лате. Товарач явно беше вкарал куфара директно. Защото там е
да обявяваме ли цени? Не, айде, няма да влизаме в народ. Много ефтина там. Да. Кокаина, защото идват от Южна Америка и то е едно депо и за цяла Америка. Добре, и... през времето на твоя престой, въобще какви туристи, класическите немци? Много малко, изключително малко. Имаше доста, има много хора, които живеят там. Не знам защо най-много са канадците. Говори за европейци. Най-много са канадците. Uh-huh. Имаме руснаци също много. Има американци, разбира се. И германци, примерно. Има хора, които си живеят там, които са се пенсионирали или които си купили къщи, си имат някакъв бизнес дистанционен, онлайн. Много хора живеят там. Добре, ти качваше снимки. Отдолу коментарите бяха доста еднотипни. Жорка, не лъжи в Столипиново си, в факултета си. Нали, нашите ромски махали доста напомняха. Ме ми скеви това, че една позната ми пише. Вика, аз съм била преди 5-6 години в Пунта Кана, например, там, където са тия онклузивите, в резорт. Вика, добре, че си ти да видя аз Доминикана, вика. Тя е била в един затворен комплекс. Аз си обяснявам, те резорти, дали си в Тайланд или в Бразилия, в Мексико или в... До Американа той едно и също. Аз снимах живия живот на улицата и много хора бяха на улицата. Как изкара? Той не откача ли от скука, не работи? Ами, относно тия мерки, не, той сега не може. Той тръгна си прави ремонт на бара. Ти ли пете вида рекет и на пете вида? Единия вид рекет малко го зацепи и от 5 месеца не може да си вземе разрешението да си довърши строежа. Но той се оправи. И сега в момента, оня ден той замина за Бразилия. Защо? Защото пак им върнаха мерките. Сега, след 5 часа не може си на улицата през седмицата, а уикенда след 12. Каза Бразилия. Ти си бил в Бразилия. Бразилия съм бил, да. Сега на един от поредните купони ти тръгна да ми разказваш нещо и не ми го доразказа. Аз просто да се кажа, че съм огромен фен на Майкъл Джексън е много слабо, но вървеше на плазмата ти They Don't Care About Us. На тях не им пука за нас. Майкъл Джексън, клипа, който снимал в Рио де Жанейро, ти тръгна да разказваш, твоите момитни прекъснаха. Конкретно това, което аз разбрах и тръгнахме да дискутираме, клипа на Майкъл е сниман в най-бедната част в Рио де Жанейро. Тези тесните улички, виждали сме ги в много кинопродукции. И си мислех, че тези с каските, понеже Майкъл много обича униформи, са някакви статисти. Актьори ти каза, как бе, това е супер военна полиция, там не може да влезеш. Разкажи повече за този квартал. Значи, то не е един квартал. В Рио де Жанейро, там, нали, има такива планински места, не са планински холмисти. Уважаемите зрители са го виждали десетки пъти. Тези, всеки си строи както си иска. Да. Едни малки улички. Долу, където е равно, са застроени нормалните града и нормалните хора. По тия баири, те са мисля, че са 7 фавела, се казва. Това град, квартала фавела. 7 фавели. Всяка една си отделна. Там си хората си строят като нашите бастури. Няма планове, няма водопроводи, канализации. Там всеки си строи какво си иска. Ти можеш да се разходиш свободно там. Абсурд. Там организират екскурзии за туристи. И пак също плаща се на шефа на фавелата данък. И те са ни бусчета само без да излизат. Гледат, обикалят по уличките, но е платено на шефа. Това, което говорим е, че тая фавела има шеф. И той седи най-отгоре. Като тръгнат отдолу полицаите и те преди беше пускат гълъби, той като види гълъбите и крият всичко, наркотици, такова всичко. Сега, че тия технологии, да. Но до там не може да стигне властта. Той държава държавата. Да, до там не може да стигне властта до шефа по никакъв начин. Всичко незаконно, каквото се сетиш, се прави то команда. Та това ти обяснях, че самия Майкъл Джексън беше платил на шефа, неговия екип, нали, на шефа на фавелата, за да се снима това. Вътре в фавелата се снима клипа, защото те отвличат хора, на войни, да. Убиват. Въобще няма там закони. Те... Само една скоба да направя. Майкъл избра това място за снимане, въобще текста. Да. По това време, 90-те години, Бразилия беше на първо място по износ на храна и на първо място на глава от населението от гладна смърт. От гладуващи, което е пълен парадокс. Майкъл си навлече гнева на световния кабал, елит или както ви се харесва, на тези, на които вече им се вижда края. Майкъл, докато пеше на тях, не им пука за вас, просто направи така и посочи един графит на съвиждащото око. Знака, който знаем, е от доларата банкнота и така нататък. Любимо място ли ти е фавелите, Бразилия? Ти имаш много куриози там. Да довърша, нали, Майкъл, въпреки че беше платил на шефа на фавелата, и той, нали, осигурява, нали, сигурността, но не се знае, че някои други фавели, те се връждуват обикновено. Uh-huh. А фестивала, знаеш какво представлява фестивала на Рио? Какво представлява? То е състезание между школите по самбо,
Но те, по самба. Може и самба да имат. Но всяка една фавела си има школа. Фактически това е състезание между фавелите. Те си имат цветове, гербове и фестивал в Рио. Колко, няколко дни продължава това нещо? Една седмица, мисля, че. И има победител. А ти не си заварвал? Аз, разбира се, като враг на тълпите. Точно една седмица преди него отива. А не знаеш моя принцип. Ако някои отиват на някъде, аз се тръгвам по бранда посока. Никакъв случай няма как да отида в Рио-де-Жанейро по време на фестивал. Абсурд. Да довърша Майкъл, въпреки че беше платил на шефа на фавелата, не се знае, че някой друг да им направи мръсно, разбираш, и да направи някаква. И затова това милитари полис бяха наели и бяха плътно физически рамо до рамо около него, да клипа, не може да се промъкне човек. И ми е право впечатление, абсолютно, че тези военните милитари полис, и имаше и други подразделения с униформи, те бяха много притеснени. Майкъл си прави танците, но войничетата бяха много притеснени. Аз бях 2009-та, докато бях една седмица в Рио, после се преместихме там на един остров, убиха 8 полицая. Бяха се разбунтували, едната фавела такава, обръщат колите на улицата, палят ги, не могат да минат и бронен транспортьор и нищо и стрелят. Ето защо са били притеснени. Не може там да се влезе въобще. Твоето любимо място, Тайланд ли е? Казвам го, уважаеми зрители, от това, че съм бил... Колко време съм приятел? Над 11 години, да. Но когато става то няма как. Ти винаги си център на внимание, но Тайланд е нещо, което ти е най-на сърце. Да, 92-а аз бях в Тайланд, един от първите българи. Какво означава Тайланд? И сега... Аз от тебе го знам. Да, Тайланд на Тайланд. А сега говоря с носен тайландски. Не да кажеш, че се може да изнасим лекции. Ами доста добре си езиците. Да, аз имам талант за езици. Просто ги уча така от въздуха, не е нещо, нали? Шест езика. Да фалираш пак милионер, имаш и талант за езиците. Шест езика мога да се справям доста добре. Какво означава Тайланд? Страна Тайланд, на свободни? Тайланд се казва прасат, на тайландски се казва прасат Тай. Страната на свободните. 13-та година, 13-ти век, Тайланд се отделя от Китай. Обявява им край, гледайте си работата. И си остават страна и никога не са воювали, никога не са били завземани, превземани, побеждавани. И те казват, ние сме страна свободните и край. Това се казва прасат Тай. Сетих се нещо, един приятел Данчо, връща се, но това беше при няколко години, връща се от Тайланд и сме заедно. Возиме се по Цариградско и той гледа и цъка, викам, какво е Данчо? Абе, то Веселин Маринов, вика, има повече билборди от принца на Тайланд. Бе. Какво става тук? А Веско си рекламираше някакъв концерт. А между другото, краля на Тайланд, където има снимки или статуи на Буда, за тях едно е също краля да. От семейството на Буда. Ама ли знаеш, Веско, как си брандира цяла София или България, като има концерт? На тия плакати или на статуите, ако се подиграваш много две седмици затвор, не много да се подиграваш, да се гавиш. Добре, да не покажеш уважение също. Европейски качвец и се снима, така с Буда го прегръща, ако го видят, шляп. Аз съм го виждал това във филми, да. С краля. Краля дори на парите, на батите изобразен. Изобразен трябва да го подаваш с главата нагоре, батът. Това не го знае. И затова е забранено се фърлят пари в Тайланд, защото лика на краля по земята. Така не там. Лика на краля по земята, абсурд. А питаш ли го тия младите принцове, когато слагат на проститутки в жертиерите, че бабата ги гледа? Елизабет. Джордже, куриози имаш много. Можеш ли да бръкнеш турбата да извадиш един куриоз, който става за телевизия? Еми за мен всичко става за телевизия. Знаете, Тайланд, когато отивахме ние Байганю в Тайланд 92-а, нищо не знаехме. Мислихме, че травеститите имат просто цици, но си имат другите подробности. Пищова е там. Да, откъде да знаеме ние, че има оперирани. Те са напълно. И те са най-красивите, защото са най-високи, направени с нали, силиконови гърди. Адамови ябълки. Адамовите ябълки махат много отдавна още. Тука, чела. От тук костта на мъжете е по-издадена и ми изпилват назад. И тук им скосяват брадата, за да е женски черти. Мацуранки. Чисто гола танцува на сцената. Викам, а това в България имаше ли стриптизьорки? 90-те години так му започваха. Имаше някакви части. Но ти казвам, чисто гола танцува на сцената. Какво съмнение мога да имаш? И аз като се засилих, мислих, че за една вече съм спал с три. После оказа, че съм спал с двама и с една. И аз като разбрах, викам, чакай сега, аз гей ли съм? Пистолет няма. Няма оперено направо, байгани. А той силикон нямаше тук. И аз пипам, викаме, пипаш силикон. Викаме, да, това е стегната, братче.
И така, и после като разбрах културен шок, падам такъв и мисля, видим сега гей ли съм аз или не съм гей, са не мога разбера. Банкок ли е? Банкок. Добре, това е някаква моя си асоциация и Жора, не знам ли съм господел, с теб много обичам да влизам в етимологията на думите. Банкок, удар на петли. Кок, няма нужда да ви го обяснявам. Или бенк на други кокове. Да, бенк. Доколко съм прав? Но всъщност, пак Бангкок. На тайландски е... чакай сега, че го забравих. Името на тайландски е... на тайландски името е града на ангелите. Mm-hmm. Това е Бангкок, сме го измислили. Има ли бой с петли? Има. Да, това е супер. Оттам е Бангкок, удрят са петли, обаче... Това е такава... Подхилпате, защото знаете какво залагат... предвид. Те залагат много добре. Чакай да се сета как се казваше, бе. И да чакаме, не чакаме, Жорка, остават ни около две минутки. Верно. Ще се радвам да бъдеш гост отново. Добре, аз близко тук живея, няма. Имаш да две минутки изцяло твои, каквото пожелаеш. 2021, липсва ли ти 2020? Гледай, сега, каквото за всички, това е за мене. Ако... Знаете кой е най-пострадал бизнеса? Моя. Хотелиерски Airbnb направо ни разсипах. Аз бях изключил, не ти кам. Добре, ще не спираш да се шегуваш, да се смееш. Еми, какво да правиш? Дегнаме до време. Значи аз съм бил без една сутинка, бил съм и с милиони. Човека си човек. Човека е стойност. Когато имаш стойност, винаги се правиш. А доколко това, че парите по-скоро усилват лошите страни на хората? Да, аз го писах на Фейсбук, мисля, че си го чел. Четемете. Ако си пиш, парите не правят нищо друго, просто са като лупа. Увеличават... В рамките на една минута ти в момента правиш много популярна една страница, когато бях малък. Много хора споделят, и аз поделям. В рамките на минутка ти споделяш десетки спомени. Когато бях малък, си мислех, че... Значи групата, то също е страница. Когато бях малък, си мислех, че... Тя започна на 30, сега сме 17, има вече 12-13 хиляди човека. Най-смешното. А те са толкова смеси, че аз не мога да се сета, но примерно едното беше... Това ти дава как мислят децата, съвсем различни неща и супер буквално. Едното беше, мислих, че мускулна треска, да ми се трескат мускулите в кокалите. Другото беше, бащата отишъл за сиране и се забави. И майката викала, леле, то за сиране, отида на сиране стана. И вика, аз почнем да се представям как така баща ми стане на сиране. И на третия път, вика, като го каза, направо вика, изпаднах в ужас, как ще ме гледа баща сирене. И какво ще казва в училище, баща ми е сирене. Но имаше много смешност. А също Детмак, видял от Детмак детето и се чуди и вика, какво е път това Детмак? И кой да пита учител по-английски. Абе, господине, какво е Детмак? И той вика, Детмак, това е умрял магиозник. Много смешки има това. О, Жорка, да я ти стисна ръката. Винаги е удоволствие с тебе. Тия гривнички от Милото ли са? Да, Мило, нали? Писах Мило, благодаря ти. Мило, да пак съм аз. То ясно. Кой ще ми подари на мене? Всичко на мене чака, брат. Уважаеми зрители, благодаря ви, че бяхте с Реалност по най-хубавата и полезна телевизия Кот Хелт. До скоро.